Телефона. Ние продължаваме нататък. Само сега ще видите за много кратко къде точно беше Памбуз във времето, в което вие питахте къде е, защо сте го махнали като водещ и така нататък. Е, сега ще видите. Здравейте на всички от България, аз съм Марвин Рамос, аз съм Лоренцо, а аз Мигел. Ние сме от Колумбия и Перу. Тук сме на 6-я Балкански Салса Конгрес, организиран от Памбуз. Конгресът е невероятен. Нивото тук е много високо, хората са доста подготвени. С всяка следваща година става все по-страхотно. Любимият ми стил? Нямам любим стил. За мен всичко е едно цяло и всички стилове са важни. Талантът е най-важно. Можеш да се научиш на всичко, ако го правиш от сърце. Обаче никак не е лесно. Тренирам всеки ден, работя по 24 часа. Правя представления. Много е трудно. И когато пристигнеш в някой град полунощ, си изтощен. Танцът е моят живот. Hello, Maria! Bye-bye! Marvin Ramos, Sabor de América! Аз съм Анита Ломбарди от Salsa Confusion Dance Company. Това са Манел Картаидис и Едуардо Симони. Срещнахме се преди 15 години и вече 9 години танцуваме заедно. Едуардо е с нас от 2 години. Тази вечер ще представим най-новата ни хореография. Партитата тук са едни от най-впечатляващите от всички, на които сме били по света. Хората искрено се забавляват, ама много, много, много и танцуват доста. Деният от близост Мария. Вечерта след 2 часа всичко е забранено да снимате, нали? Снимките всичките са забранени, защото каквото става в Боровец, остава в Боровец. Виж какви стъпки, никога не си ми ги показвал. Каквото си остава в Боровец, си остава в Боровец. Наистина, каквото наистина става в Боровец, си остава в Боровец. Искам да поздравя всичките, които бяха в Боровец и стана невероятна фиеста. Наистина имахме повече от 3000 човека. Имахме повече от 3000 човека тази година. Имаше около 500 човека от Гърция, 500 от Румъния. Имаше хора от Турция. А ти организираш това нещо и ти си подбираш хората, които да идват, така ли? Да. Значи, Мария, това започнахме преди 6 години. Това е 6-ти Балкански конгрес. Мечта ми беше да покана мои приятели в начало, моите приятели от Гърция, от Румъния, от всякъде, нали, да им покажа, да направим един семинар, както нали, всякъде, да направим един семинар, но да не е в София, да не е в град, да е в едно красиво място. И точно поради тази причина избрах да е Боровец, защото наистина е невероятно място. И почваме така с 800 човека. Първата година дойдоха всичките... Скромниско, само приятелите, 800 човека. Дойдоха всичките, направиха екскурзия, защото и ние отидаме навсякъде, нали? Направиха екскурзия с учениците и като дойдох, следващата година дойдоха повече хора. А тази година е интересното, че имахме и хора и от Европа, т.е. от Белгия, Холандия, беше по-на италианци. А ти сами ги селекционираш тези хора и ги намираш? Значи, селекцията ми е, първо нещо, да са много добри хора.
жените са добри танцори. Значи, е, танцори има много. Тя, танцори, ако не ги познаваш, те са много добри приятели на мен. Работиме страшно много заедно. Точно за това и Марвин, който от Колумбия, значи, дойде преди 3 години и не го познаваха много. Но аз като го видях, нали, викам, този е човек. И сега от 3 години насам обикали нас всякъде в Европа, коканат постоянно на конгресите и италианците, Анита Ломбарди, нали, имахме Алберто Валтес, който е невероятен танцор, един от най-добрите. Аз не казвам много чужденци. А какво вие показвате стъпки? Защото да, там... аз, значи, да кажа, аз не показвам много звезди, нали, защото звездите искат да са... тези хора всъщност тези се учат да... Тези са моя урок, да. Сега гледаме моя урок, който имаме футворк, нали, и след това имаме фигура. Значи имаме 6 зали. Какви са тези хора? Те не са професионални. Не, те са, не, те са ученици, те са ученици. Да. Имаме 6 зали, 2 такива големи, още 4 по-малки, които имат различни уроци на всеки час. Тоест от 10 до 11 имаме 6 зали с различни преводаватели. И хората страшно много се радват. Значи партията почват от 10 до 6 часа. И от 2 часа от 9, нататък не може от 9, да се снима. От 9 и половина, не, от, значи от 10 до 6 имаме уроци. От 9 и половина, това е Мира, да, което преподаваме заедно. Значи от 9:30 почват шоуда. Имах тази година 35 шоуда. Събота до 11:30 са шоуда и от 11:30 до 8 часа сутринта са партията. И как издържате? До 8 часа, защото до 8 часа отиват и закусват хората. И продължават. Да. Но това е хубаво доживяване. И казвам, че не може да се снима след 2 часа. Не може да се снима след 2 и часа, защото... И толкова след 2 часа? Не може, трябва да дойдеш. И още веднъж да благодаря всичките за тази невероятна фиеста, които дойдоха и направиха, Балкански конгрес още по-хубаво, по-приятно, по-весело. Целувам ви, обичам ви. И най-важно, и за мен е радостно, е всичките вашите коментари, които имате, е, виж, от всякъде. От всякъде, от Гърция, от Румания, на моя страница. Това е за нас. Пускай клипчета след 2 часа в нашата фейсбук страница. Добре. Да видим какво се случва. Благодаря ви много. Друга година я ще дойда, за да разсъвта като друга една година, Лопес в студио. На 25 и 27 октомври и Мария ще бъде там, дами и господа. Да, а пък...